двете абонати. Днес ще отваряме бустер пакове от Япония и английски бустери на момичета. Каквито и да е сетове съм намерил от главната компания, която ги прави. Ето я, ако я виждате точно. Отделно съм взел на тази компания и тесте на първата копия, която ви показах. И още едно тесте пак от същата компания. Той е на всеки на всякакви анимета, като има хелуински бустери, имаме анимета с тук за певици и танцорки спадат, танцорки, ученички и е това аниме също интересно. Така, почваме с това аниме. Направо даже ще приближа камерата и ще ги показвам така с по-близо. И да ги виждате ясно. Няма само мишите и момчета. Момчетата ги слагам другаде. Не стана тази карта. Това е така интересно. Обаче с Rare, като гледам, е на него. Ще го сливна и малко май ще отдалечиме лекичко. Е така. Се виждат повече. Така, сега отварям на друго. От този буст ще отворим. Я ще извадя една ножица. Вие, мои извадите ножица, само ако имате възрастен до вас или придружител. Казвам го, защото повечето пъти деца са, които гледат YouTube. Опа, е така. Е това поне нещо. Падна се така. И задната карта, която е по-голяма снимка, ми се падна от тази. Да.
Не е никак лоша, като гледам всичките май георини от това име са на тази снимка, която е добре. Така, до тук явно във всеки един от бустерите има се пада нещо интересно, така че ще ги само да са тук. Тук само тия цветета, да не пречат, да може да редиме. Цветета ще са последни. Аз да видя една ножица. Сигурен след момент, че явно не е в тази стая. Готово, намерих. Така, да не виждате колко е голяма ножицата, ще я използвам извън екрана. Така малко ще качим бустрите насам. Ето така ще ги подберем, че не се виждат в фона. Сега като го приближихме, то даже тези картите, които в момента служих и те, виждат тук, се виждат. Готово. Така, продължаваме с бустрите, които избрахме. Просто най-накрая ще мога да ги това както исках. Идеално. Така да си гимна да спомен, че едва ли пак ще ги намерят в Япония. Пана и с тази карта. И специалната снимка е не е зле. Някой в коментарите тук може да каже дали има комбинация на тези карти игра. Да, дали може да направите сте от всичките видове, защото отзад гърбовете, като ни гледат, всичките са еднакви. По този начин. Ето, отвървя няколко пакет, всичките са по този начин. Това са момчетата. Дригни в друго място.
И специалната снимка е хич не е зле. Само да има атака тук има нещо. Плюс тази карта дава атака. Клипчето ще е малко бавно. Но това го казвам, защото предпочитам да се нарадвам. Ако някой очаква бързо... Вау! Ето това е по-хубав рер. От сега ще имам... това е по... Ако има и на това карт маркет цени, тази според мен се това от скъпите или поне горе-долу скъпа карта. Сигурно бих се купил. Така, ако имаш карта маркет цена. И ми се падна още една. Така, и специалната снимка, този път трябваше да отделя пак на снимка в предишните пъти. Така сливаме двете. Значи, това което бляска реритито, а това е по-специална карта. И се падна току-що. Сега ще ви покажа пак. Само да сложа в сливче. Тук даже е цял арт. Не, той дори са така. И дори са ще е както и покемон и новите карти, които ще излизат на Yu-Gi-Oh! Не, същото си. Специална снимка е. Хилънсите ще оставя за последни, както и тези, мисля, тези са последни, това са тия. Тя вече има друг тръп. Да, не е същия. Мога да съм същата компания, но съвсем друг вид карти.
Я. Е така, ще се види на камерата. Не се засича. Защо бе? Вижда се и сърчица. Релито е сърце. Какво такъв рели трябва? Добре, сърчица се виждат, не знам защо не мога ги кажа. Ако виждате поне за кратък момент сърчицата, моля напишете в коментарите. Искам да знам дали ги хваща. Ако не само какво се хваща на нея така. Тъпо. Сега има взивче. До сега ми беше спаднал с сърчица. Така. Я. И тази сърце. Тук се виждат поне малко повече, или поне за както ги бях. Видяхте ли ги? Опа. Ще кажем се пана голд пак, но не. Явно тук са 3 карти поредни и после пак комани, което значи, че вече ще знаем, ще обърна команите обратно. Чай да видите отново тази карта се падна от този бустер. Доста хубава. В коментарите искам на края на клипа да кажете от бустерите коя най-много ви хареса. Те по че па не им пише имената на английски език, но така ги знаете. Ако знаете анимето тогава, де. Продължаваме с този сет, който ще тръгна да хвана. Сега че знам, че двете задни не са команки, така че ги връщам напред. Да, не съм сбъркал. Вау! Не, тази не е сърчица. Инстаните. Да, тук този път изпаднаха две специални карти. Явно ту ще се падат с сърчица, ту не. Ако не си имал късмет да ми се падна два пъти сърце. Искам в коментарите някой да напише, ако е виждал отваряне на такива бустери, да каже, защото аз съм гледал такива отваряне преди COVID. Имаше ютубъри, американски и японски също, които отваряха такива бустери.
скоро не съм виждал. Сега дали някой се оплакал, че показваме такива карти. Искам някой да каже къде е. За сега няма ден, но къде има някакъв сексуален намек. Да. Не виждам, но... Окей. Забравих. 2 карти отпред. Отново изпадна тази картичка. Не е лоша. Изпраща ви сърца. Ето и релитито. Пак сърца. И защо не се ловят на камерата? Добре, не се ловят на камерата, няма смисъл. Това поне да се лови на камерата. Лови се. Трябва да продължиме. Гати хубави. Нали? Напишете в коментарите дали Реари ви харесва. Прилича на падащи звезди. Или все едно фойерверки зад нея. Гати вери. Сравнявам ги с Yu-Gi-Oh! Pokemon и Digimon и One Piece. Ето това. Това е доста хубаво. Звездно, познах. Има звездички вътре. Степицата за жалост не мога да ви показвам. Не ми харесва това. Добре. Продължаваме. Тия не казахме. Ето тези са наред сега. И тези. Тези остават за към края. С тия двете. Така, първо тези. Добре, намеси фокус. Вау. И специалната снимка. Значи свършим много на снимки. Добре, накрая да знаеш, да знам, че има снимки. Тук на теб пише атака и дефенс. Миналите отдолу имаш нещо като атака, май. Да, пише това стотин атака, но не виждам дефенс къде е. Ето го дефенс. Дефенс е тук. Значи баш като Yu-Gi-Oh! Така е в атака, така е в дефенс и отговарят тия точките тук за дефенс. Интересно. Добре си го измисли. Добре, продължаваме.
И че издадох. Добре, вижда се леко релитото. Той е гол, отстрани е златно. Това и снимката е. Ако спите, всичките карти ще ги сливна, които ми харесват. За по-специално редити. Надявам се да не се показва ножицата, която използвам. Само се чува звука от нея. Защото е забранено. Топ път не се пада нещо, аз това се обърках. Не се винаги ще има нещо. Да. Иначе тук пише на английски език. Не знам дали го фащате. Да, фаща се. Добре. Следващите бустери. Интересно, че само в уния бустери явно имаше момчета, сега вече няма, само момчета са. Тия са с едно видео първите две карти. Та малко е крипи. Погледа. И снимката е. Викаш, защото мисля, че всичко е гарантирано за рейтите, не. Добре. Значи да знам, че не е гарантирано, както при Покемон не е гарантирано. Значи трябва да взема бустер пак от Япония, този вид. Не са ви гарантирани рейтата, да го знаете. Чакай, поглеждам дали с около хубаво релите спадна. И снимката е. Так.
Трябва да следва едно по-популярните анимета от тези. Да, Киносуба. Просто пише на английски заради това. Я тук пише на английски, но това е да. Shadow еволюция го превежда на това е от втори сезон на Киносуба. Дали да ви разкривам началото на... началото на анимето го знаете всичките, ако сте гледали. Главният герой умира от страх и се напикава. Но после ги мачка. Да. И взима тази богиня със себе си. То така се водеше, да че богиня, не че тя е помощничка там на бога ни, после нея смениха с друга. А тази тук е магиосичка. Ето и богинята, с която говорех. Един от рицарите, ето го и главен герой. И имаме специална карта. Не е чак толкова специално, да. И снимката е. Охо! Чакайте да мога да таковате. Много специална атака. Не знам дали го хваща камерата като хората. Има ли папки наобратно? Наобратно да е слага така. Че не съм виждал, за това питам. Защото за тия ще им доста добре, ако наобратно. Така обърнати като снимка. Че снимките някои от тях ще бъдат редки, ама явно за сега не. Опа! Така сбърках един герой. Така не спа втори за този път. Да. Опа! Тази хубава карта. Флорелити. Дано не се падна нещо още по-така бляскаво. И снимката е... отново същата. Искам да ви питам, има ли смисъл, като отново ходим до Япония или някой познат ходи, да вземе такива бустери, или не ви харесва такова отваряне в България и да знам. Защото това все пак е пробен клип в момента правим.
както бех ви казал в началото, ще има такива клипове да се види все пак аудиторията в България, как е настроена за по-такива неща. Това е по-такова нещо. До сега никой не го е правил, или поне аз не съм го засичал в България да го правят. Ако бъркам, нахейтите ме в коментарите, че някой друг го е направил преди това, е такива бустери да отваря. Не конкретно новия киносуба, по принцип на такива, които се падат такива момичета. Но тук ще направя рекап обаче. Да. Това до сега не съм го приоткрил тук, че рекап ще има на тия карти много. Добре, продължаваме към клипа. Тук има анимето такива моменти. Обаче. Това е мимче. Даже. Падна ни се пак същата карта. И снимката е. Поне този път е друга. Не е същата. Искам да кажете в коментарите, искате ли да направиме giveaway на някои от тези, които се повтарят. Примерно като тази и ония момента. Някакви такива карти. Ако някой иска да ги има като спомен, да се напише искам и ще ги изведа с AI. Да ги отделим такива коментари и да обявиме победител. Ако искате. Но ще има още други карти, не само тези конкретно. Тази и други ще има. Просто такива, които се повтарят. Мога да ги сложим за giveaway. Вече вие да кажете дали един човек да ги спечели или да ги разделим на трима. Там за първо място еди си как да обявим, примерно някакви такива, като е ако повтаряш с някакви така бляска да е на първо място, примерно, а другите на второ, на трето така. И сега пикчера ни е. Даже ми изглежда баш на когато главен герой влиза в играта е така. Тук беше синята на такъв стол, момичето. И той каза, тя каза, да може да си избереш нещо каквото и да е. И той избра нея да я вземе с него. Да. Така, ската слизаме. Той нарочно го прави, че му се подиграваш.
После не си спомням, втори зон не съм гледал. Дали си правиха отношенията цялостно или още са обтегнати. Тук специалната карта опът тази. То даже около тази е по-специална даже. Има още една карта. Тази не е често тази, да. И специалната снимка е тук липсва един човек, да, ма да. Да. Да, тук му беше в началото. Когато първо дойде тя, после дойде момичето войн след това, след мъгъвничката. Да им помага. Само за кратко ще покажа карта. Да, после ще видите пак на рекап. Така. Хелуинските следват. Чайте, така да по-близо да се вижда. Та е обърната. Чай да не я издавам, това е долна от карта. Има ли някакъв специален? Пак е сърчица. Вижда се. Добре. Малко му се вижда. Как цика от сърце. Арт е феноменален. Последната карта не е снимка. Команка, да, пак. Само сега да приберем. Иначе тия карти са по-дебели. Да, по-плътни са. Сега в коментарите се пише. Значи това са по-дебели и не си им се вижда много рей. Такова, значи са менте. Була са верно менте, аз такива знам. Или не са менте или не. За първи път бе ги видял там, все пак. За тия знам, че не са менте. Тия конкретно, защото са от озон. Тази и другата дълната тия. Да. Има броя декове на тях даже. Да знаете. Оттам са. Ако трябва да ги търси са там. Тези конкретно двете тестета. Зеленото и червеното. Има и още други там. Същото цвета. Но бустерите не. Съжалявам, на бустерите ги няма. Опа. Това да кажа, че не е нарочно, май. Що пак е обърната?
Иначе е сърца отново. Добре, обръщам отново, защото тя му добре казана обратно. Мишка. Падна ни се мишчица. И отново камънка. Най-накрая се показа малко сърцата. Още повече са. От това, като видяхте. С памет вторка на нея, поне да вярва. Някой да я пратя да види. И той. Пак наобратно. Полумиче, полукученце. То повече кучката са на страната. Да. Ала кют. Да, наобратно. Така. И тази карта с сърца. Топ пъти двете сърца. Да. Защото и харпията е също сърца. Да, тази се води харпия. Само да няма ногти на краката, има обувки. Без отлекна с ногти. Може би как някакви другите имат, като се беси дадения герой, тогава му се добавят другите принадлежности. Да. Нека черните са после първо светли на тон. Този единствен бустер. Значи първо тия двата. Охо, тази специално рерити. Засича се на камерата, нали? Да. Супер изглежда. Добре, след малко продължавам само да сливна. Ако искаш дори с команки, помнеш да знам да си преброя. Колко сте. Ама понякога мога да си знаеш, защото японците правят повече изненади, отколкото при нас. Това е някаква специална карта. Тя е дебела. Да, като го засича на камерата,
Ето виждате колко е тънка тази. Гледайте колко е била тази. Аре да прави с фокус, че. А така. Гледайте разликата. Видимо е. Ето, даже мога да ги поставя на отдолу. Тази карта по-добре от другата. Нормално. Това бижу. Само си им дава повече сили. Или пък за всичките ти има такава. Едно бижу. Така дебела карта. Ай са. Да, пак има дебела карта, но че не се занимавам. Около реки. Дам. Доста има. Команка и обици. Имаме този път. И тия с дълг гръб отзад. Явно е както аз казах, една и съща компания, но различни сетове. Различни ги, както Konami не само правят Yu-Gi-Oh карти, но правят нали игри и други. Да. Не знам хората с кого ги знаят повече, дали си игрите или с Yu-Gi-Oh картите. Ето е много хубав момент. Някой да каже в коментарите, ако остана до тук да гледа клипа, Konami с какво е известна повече? С Yu-Gi-Oh или с игри, като прави за PlayStation? Хубава карта иначе. Доста хубаво се направи. И името даже ще сети. Златната тази. Да, не е като другите. После имаме тази и бижуто ни е... А не! Почна другата, съждам. Една друга бляскава карта. И след нея вече бижуто е короната. Ето сега както ще няма. Това сте видяли и двете карти като спадат в този буст от този пак. Последните 3 бустер пак е минавам към. И двете са релити и снимката е малко ще побързаме, че имаме 7% в момента. Явно ще наставим на клипа, колко да ми се иска ще трябва да наставям.
естествено за другата батерия. Иначе има още място в картата. Ого! Тази даже е с подписче. Няма дали правилно го показвам. Мога да е на така подписа, но има и подпис писано. И подпис е такъв гравиран вътре в карта. И снимката е. Доста хубава даже. И двете рейтинга са на най-вече с подписа. Тази за първи път не спада така. Просто няма много време и ще се хари бързо батерията. Цъкам като бустер и ще се върна след малко. За вашия секунд, за мен ще 2-3 минути, докато смена батерията там към другата. Добре, и така и снимката е. Добре. Слагам сливче и газ камера, ще се върна след малко. До после.